Някога чудили ли сте се как таваните над главите ни са се трансформирали във времето? Нека направим едно завладяващо пътешествие през десетилетия еволюция на дизайна на тавана. От пишните текстурирани тавани от 20-те години на миналия век, лъхащи от блясък и величие, към функционалните и минималистични плоски тавани от 70-те години на миналия век, въплъщаващи простота и практичност. Преминаване към елегантните и модерни минималистични стилове от началото на века, където по-малко означаваше повече. А сега открийте бъдещето на дизайна на тавана с Calypso. Безшевните опънати тавани на Calypso са повече от красиви. Те са пълни с иновативни функции. Представете си таван, който може да задържа вода, за да предотврати наводнения, осигурявайки безопасност при неочаквани злополуки. Или таван, проектиран с превъзходна акустика, идеален за създаване на вашето спокойно убежище у дома. Таваните Calypso също са незапалими, лесни за почистване и могат да бъдат персонализирани с всеки дизайн, който изберете. Преобразете пространството си с Calypso, където иновациите срещат естетическата привлекателност. Благодаря, че бяхте с нас, наблюдавахте и изследвахте еволюцията на таваните. Очаквайте още идеи, които ще преобразят вашето пространство.